През последните години автомобилната индустрия успя да постигне сериозен напредък в автономията на електромобилите. Така от едва 30 км с едно зареждане, сега те могат да изминат около 200. Големите производители постепенно изоставят традиционните концепции с бензинови и дизелови двигатели и залагат все повече на електрическите или хибридите – бензин-електромотор. В България също от много време се приемат мерки за насърчаване на употребата им. Освен рекламата и ползите от електрическия мотор, те включват безплатни станции за зареждане и различни данъчни облекчения. Сега правителството отпуска и средства за общините и администрацията, с които да могат да си закупят екологични превозни средства. Това е инициатива, която подехме миналата година, пилотна схема, с която осигуряваме финансиране на общински, централни и регионални администрации за купуването на електромобили и хибридни превозни средства, които в най-голяма степен щадят околната среда и не замърсяват въздуха. 15 милиона и близо 300 хиляди лева е стойността, която е заложена в националния бюджет и която с решението на Министерски съвет ще бъде използвана за продължаването на тази програма. Отново 1 милион лева ще бъдат осигурени от Националния доверителен екофонд за електромобили и хибридни автомобили. Програмата цели да даде вариант да се инвестира не само в коли, но също така в микробуси и автобуси. Искаме да разширим не само леки превозни средства и да имат възможност общините, примерно, да ползват субсидиране, за да купят, например, микробуси или други превозни средства, използвани за общински цели, за социалните служби на общината и по този начин да популяризират електромобили и хибриди тип плагин. По данни на МВР и от юли 2016 в България има 2 милиона и 20 хиляди бензинови коли, 1 милион и 650 хиляди дизелови, 214 хиляди коли на газ, 1862 с хибридни двигатели и 724 с електрически. 57% от колите у нас са над 15 годишни. В опит да се подобри качеството на въздуха, кметовете на Париж, Мексико Сити, Мадрид и Атина обявиха стремежа си да забранят дизеловите коли в градовете си до 2025-та.